Добре дошли в моя канал. Панирано пиле без да се пържи. Ето как става. Трябва да се разполовят на две пилешки гърди, за да станат по-тънки. Може и с чукче да изтъните месото. След това подправям с черен пипер и посолявам. Сега да приготвя сместа за паниране. Разбивам яйце. Добавям малко прясно мляко и продължавам разбиването. Посоленото вече месо трябва да овалям в брашно. След като овалям в брашно, изтръсквам излишната част. Слагам панираното месо в сместа с яйце и прясно мляко. Изчаквам хубаво да се напои. Това е гаранция за сочно пилешко, което ще пека. И накрая, леко натрошен корнфлейкс слагам в тавичка и вече панираното и потопено в яйце и мляко месо хубаво втривам с корнфлейкс. Може и с галета, но тук ефектът е поразителен, за това пилето да стане много хрупкаво. Така, след като се уверя, че съм покрил добре месото, го слагам в леко намаслена тавичка. Трябва да се загрее фурната, за да се изпече месото. Това отнема не повече от 20 минути. Така месото ще остане сочно. А сега искам да предложа един много вкусен сос с топено сирене. За целта слагам прясно мляко и няколко щипки сушен чесън. Посолявам, слагам черен пипер. Към горещото мляко добавям и топено сирене. Изчаквам да се разтопи. Може и всякакъв вид кашкавал или пък синьо сирене. Обаче това не е достатъчно соса да е плътен. Размесвам една лъжица нишесте с малко студена вода и наливам. След малко сосът е уплътнен. Той е много вкусен и става за всяко печено месо или пък за паста. А сега да видим и как изглежда готовото месо. Слагам в чиния от горещия сос и ето това е хрупкавото панирано пилешко, което не е пържено. Остава да видим и продуктите за рецептата. Рошево пиле със сос от топено сирене. Необходимите продукти: 2 пилешки филета, топено сирене, зехтин или олио, сол, черен пипер. За паниране: 50 мл прясно мляко, 1 яйце, брашно, 75 г корнфлейкс. За соса: 150 мл прясно мляко, 50 г топено сирене, 1 супена лъжица натурално нишесте, 2 щипки чесново брашно, смлян черен пипер по желание, 1-2 щипки сол. Начин на приготвяне: частично разполовяваме и изтъняваме пилешките гърди. Поръсваме с сол и черен пипер и от двете страни. В купа смесваме яйцето с млякото. Овалваме филетата в брашно. Потапяме в яйчената смес, натриваме с леко стрития корнфлейкс. Подреждаме панираните пилешки филета в намаслена тавичка. Поставяме я в най-ниската част на силно загрята фурна. Печем на 200-220 градуса за 15-20 минути. Приготвяме соса. Затопляме прясното мляко, поръсваме с чесново брашно и смлян черен пипер по желание. По-късно прибавяме топеното сирене, в самия край посоляваме. Разтваряме натуралното нишесте с 2-3 супени лъжици студена вода. Прехвърляме към топеното сирене и изчакваме соса да се уплътни.